И какво? GPT-4, а? Ужас. Почнахме ли? Почнахме. Друг ужас. Да. Добре. Чак пак ужас. Аз чакам 40 да дойде, нали? Това е като Рамбо. Добре. Да, днес за какво ще си говорим? Да заходим първо малко от комуникация на цяло и да видим дали ще стигаме по някое време до изкуствен интелект. Нали, това е грубия план, който планираме да съсипеме по някое време, но ще видим точно къде. С нас днеска е Никола Толечки, който откраднахме от другия подкаст на Рацио. Нали, буквално го откраднахме между другото. Да, днеска сме си подготвили един амбициозен план, който да се надяваме, че няма да свърши с да досваме някакъв AI, който има заявката да стане AGI, да ни намери после. Първо, идеята ни беше да подходим към това, какво представлява всъщност комуникацията, какви промени тя е претърпяла. Или вие съответно да я контекстуализираме в рамките на дигиталния ни свят в момента. Сега, ако искаш, Стояне, по стара традиция, нали, по стара родопска традиция на Бог с них, или, нали, вкарай съответно и твоя контекст за цялото нещо с комуникацията. Ами да, всъщност има една такава теза, че всъщност идва някакъв изкуствен интелект, нали, който ще е като хората или няма да е като хората, ама ще е интелект. Нали? Като хората в... Ами, че ще прилича на тях, че ще е по-добър от тях, че няма да бъде... Нали, това беше и теста за това дали този изкуствен интелект вече е достатъчно, дали е различим от естествения интелект и прочее. Но всъщност има една теза, че не говорим за интелект, а говорим за различни форми на комуникация. Тоест, и това между другото GPT, там кой номер всеки няма значение, го доказа много ясно, нали, че не говорим толкова за изкуствен интелект, а говорим за особена форма на комуникация. И от тази гледна точка, нали, наистина ние тръгнахме темата да я говорим през това как се променя комуникацията с време, защото ние наистина станахме свидетели и преживяхме една революция в комуникацията. Нали, нещо, което много рядко, нали, даже мисля, че и две революции, тая е втората, която преживяваме, което... Част от една и съща. Ай, добре. Защото за мен интернет е едната, изкуственият интелект е втората, или... Еми, те са горе-долу част от нещо по-голямо. Според мен след примерно 100 години ще са част от един процес. Но, нали, тук почнахме отдалече, отблизо, за това дай да видим да сложим едни рамки в това, за което говорим. Нали? Защото каза сега това като нас ли, като не или като нас. Колко сме ние да започнем от много далече, нали, от хората. И аз предлагам така 200 000 години назад. Що 200 000 години? Защото един човек от преди 200 000 години, горе-долу това е най-назад във времето, което можеш да вземеш, да отидеш да вземеш един човек, да отидеш тук на Витушка, му сложиш едни дрешки, такива, каквито носиме вие, и той ще изглежда горе-долу като нас. Сега, може би, даже мисля, това са го правили. Между може би не точно като нас, но според мен, ако отидеш, ако го пуснеш в Лидъл Слатина, после някой друг няма да може да разбере кой е точно това, нали? Защото там той ще се впише много добре. Трябва да обръсна това. Да, ако обръснеш, обличаш го с дрешки, ще изглежда така. Те са говорили и са си правили техните неща. Какво са правили? И тук основното е, че са правили едно и също нещо много време. Говорили си, живеели са на групички на около 200 човека, това е числото на Думбар, между другото, което са горе-долу толкова хора, които можеш да тракваш около и да знаеш какво правят толкова приятели, които да имаш. Живеели са на такива групички и така около колко там, 190 000 години горе-долу, значи представи си целият този период, който не се е случило много нещо. Какво се е случило след? Писменост, точно така. Измислили са нов режим на комуникация и са измислили нови начини на взаимодействие. Има писменост, има огромна промяна нали, в социалната структура. Почнали са да отглеждат на земеделие. Почнали са да се организират на такива на по-големи групи. Това нещо последните тия 10 000 години. Представяш си, точно е така преди 10 000 години, нали, изобретява се съответната писменост и стоят, нали, възрастните, които, нали, не са имали писменост, такова. Всичко прецаха тия младите. Не, и може, то е било супер дисръптив. Сега, тогава според мен нещата се случват и малко по-бавно, така че може би в рамките на един живот, нали, не са си давали сметка чак толкова, колко е дисръптив, но... Не, да бъде такава драма. Да, следващата стъпало, и то наистина така, защото ние си представяме някакси интуитивно еволюцията, нали, историята като нещо линейно, то всъщност са едни стъпала, нали, които
И следващото стъпало е пресата. И тук нали, пак една технология, която нали, като се върнеш там в времето на Гутенберг, което той какво е направил, той според мен не си дал сметка какво е направил. Той си казва, аз ще оптимизирам тук един процес, вместо да седат един монаси и да пишат и да пишат и да пишат, да, и да предписват като мама ви. Да. Ще проще го направя по-лесно и взел пресата за мачкане на вино, сложил буквички отгоре, почвам да бъва книги. Един век след това, половина Европа са изклали едната половина, изклала другата половина, защото не са могли да се разберат коя книга е вярна. Мислиш ли, че това е причина? Точно това е причината. То така се заражда, нали, там, схизмата, протестантизми. Заради печата. Заради печата, защото всеки изведнъж има Библия вкъщи, има защото преди това няма. Преди това религията, нали, църквата ти казва, това е което Бог казва. Ти казва, ти има латински. Верифицираш. И сега изведнъж ти го имаш на твой език, ти разбираш и казваш, чакай тук в моята книга напиши това. Да. И, нали, и тук има между другото такова отношение към технология, което в момента не си даваме сметка, но тогава, примерно, книгите не са имали автор. Нали, това автора, че книгата има автор и има някой, който го е казал това, което може да бъде проверено и, нали, и е важно. Той това не е било така важно от самото начало. Само когато измисля на преста, изведнъж почна да има навсякъде се ползват листовки, на които пише нещо и хората, защото са били с това съзнание на написаното слово цивилизации на книгата, нали, People of the Book, че писаното слово едва ли не е Божието Остава. Слово. Каквото видиш написано, това е истината. И, още го има. Още Бала го има. Нали, така, още, да, пиши го, бе, да, пиши го. Почете го в интернет. Аз си спомням, когато че да видиш нещо по телевизията, беше истина. Да. Аз бях съзнателен, когато това беше напълно окей да кажеш. Тук малко загатвам другата ми любима тема за дезинформацията и пропагандата, но беше напълно окей да кажеш, да, това е така, видя го по телевизията, няма как да не е така. Сега е абсурдно това. Нали, да. Видя го, значи не е така. Сега е по-скоро го видя го, значи сигурно някой се опитва да ме излъжа. И добре, и следващата крачка, а да продължим разказ до края. След това е телекомуникация. След това, значи, писмеността ти позволява да комуникираш на големи разстояния. След това, следващата стъпка е там телеграф, който ти позволява да комуникираш на момента на големи разстояния. Тоест, изведнъж разстоянията стават нулеви и може това послание да се предаде на много голямо разстояние. Това вече е 20 век и там, нали, плавно има и радио, и телеграф, радио, и сега 20 век няма нужда да разказвам. Нали, всички горе-долу знаем какво се е случило. Нали, случили се ужасни неща и много яки неща. И, нали, всичките тези промени са един вид функция на технологиите, които човечеството е открил. И сега идва следващата революция, което е това, което живеем в момента, което изведнъж тези вид технологии се демократизират. Едно време, аз спомням, да се обадиш на някой в чужбина, беше въртеше брояча, беше много скъпо. Сега изведнъж можеш не само да се обадиш на някой, обаче можеш да направиш така, че всички да те чуят, което е нещо напълно ново. Тоест, всеки е медиа, всеки е журналист. Социалните мрежи, които осигуряват този достъп. Да, до всички, имаш технология, която осигурява потенциален достъп до цялата публика. Са, дали този достъп ще си го извоюваш, т.е. дали ти ще си този, който хората искат да видят, и дали ще успееш да убедиш алгоритъма на социалната мрежа по-скоро да покаже твоето послание на останалите. Нали, си е твой проблем и зависи колко си интересен и колко си готин. Но, нали, потенциалът е там и много хора играят с този потенциал и го търсят. Да. Един вид хората в момента са овластени все пак да може да го правят това нещо, докато преди времето и пространството са работили против нас. Точно, и едното от нещата, което не трябва да забравяме, е, че психиката и физиологията, тя си е същата за тия преди 200 000 години, които са търчали там и с маймунката, дете търчала и савана. Тоест нямате толкова голяма промяна в психиката, но има всички тия технологии, които са натрупали отгоре. Нали? Виж сега, има едно друго нещо обаче. Има една култура. Това се е развило паралелно. Вярвам, че физиологически може би нещата са останали в някакви рамки, но в рамките на тези 10 000 години са умирали, създавали страшно много цивилизации. Много от тая писменост е била вкарана в това да се създават закони, правила, нали, т.е. да се превръщат образование. Примерно, да, култура и цивилизация, най-голямата думичка. Така че, нали, всички тези неща, нали, не остават така, без последствия. Нищо, че физиологията е също. Т.е. има нещо, което
нали, едновременно с това опитомява някакви процеси, но и усложнява нещата. И затова цивилизацията подготвя, макар че и самата тя се отваря пред новите форми на комуникация, които са разрушителни, нали, за състоянието, в което те се появяват, но, но някакси тя, тя ускорява това, което виждаш, което каза ти, нали, първо 90 и колко години, после 10, после 100, да, най-накрая 5, най-накрая 1. Експоненциално. Да. Нали, всъщност това ускорение за мен не е резултат на някаква случайност, а то е резултат именно от този цивилизационен процес, който се засилва в някаква степен. И, и това, което ни позволява, може би, цивилизацията е и да, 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 да имаме някаква метакомуникация, т.е. да говорим за комуникация, това, което направи ти реално. Нали, всъщност каза как се е развила комуникацията и ние в момента комуникираме комуникация. Да, т.е. ние можем да регулираме след това вече тази комуникация и примерно да забраним TikTok, както направиха сега. Днеска ли беше пак в Великобритания? Да, това, това съм го изпуснал. В правителствените сайтове. Да, и както и на други места. В САЩ също нали, има. Тоест, сега, колко е успешно това, колко е ефективно, те сигурно са забранили и Гутенберг, нали, първите, ако печата грешната Библия. Да, със сигурност католическата църква е била доста скептична към тази. Този технологически. Забраните, да, обикновено не върши работа, но, но все пак те позволяват нали, ние да проговорим за разговора на нали, тези неща. И всъщност нали, това никога не е било успешно. Между другото, винаги казва, дай да говорим предварително, но винаги има едно отместване. Регулациите винаги идват твърде късно. Регулациите са най-накрая. И като дойдат, то вече разговор се е отместил. Да. Нали, смисъл вече да. Други и неща са важни в ножката. Това е много голям проблем, защото този, това забързване, за което, за което казваш, прави така, че докато дойдат регулациите или докато, защото то, преди да дойдат регулациите, първо, какво става? Първо са, идват, първо идват артистите, които не хващат нещо ново преди, дори да си го осмислил, дори да си разбрал какво на хората се бе. Те усещат, че нещо вибрира там и почват да го изразяват като изкуство. И това е изкуството с голямо и. След тях идват философите, които го формализират, които създават концепциите, които създават идеите и дават думите как да говорим за това нещо. Да. След това идват нали, журналистите, мейнстрима, всички изведнъж стават някакви идеи, за които всички си говориме. И най-накрая идва регулацията, която са най-вече са адвокатите, съдилищата, които почват вече да се произнасят и да, да създават регулацията. И този процес, да, и този процес нали, отнема някакво време, понякога години. И ако технологичният ти напредък е толкова бърз, че те, докато дойде регулацията, вече си минал през още 5 поколения от нещото, което ще регулираш. То е безумно, да. Примерно в България в момента социалните медии не са медии. Примерно със съвета за електронни медии, нали, политическото говорене там, ако аз утре ще говоря по БНР, ако спомена някоя партия, те на тях им е забранено, аз ще бъда глобен, те ще бъдат глобени, нали, някакви не има някакъв процес, защото сега сме в кампания. Предизбора. Фейсбук не съществува. Няма там социални няма. Медии няма. Интернет няма за СЕМ, нали? И това е абсурдно, защото цялата комуникация върви там. Защото това е нали, мрежа двупосочна, която не е форма на медия, бля-бля. Нали, точно, между другото това в научен дискурс много се държи на тези разлики. Нали, че едното е мрежа, другото е медия. Тя, да, обаче нали, то, точно това е дизръптива на Фейсбук, че нали, всъщност е мрежа, ама е май повече от медия понякога. Нали, защото единственото нещо, което могат да направят медиите в мрежите е да присъстват. Нали, докато структурата вече е изготвена от мрежите. Но вие тук изглежда, че се съгласихте на това, което, което първоначално Никола каза, че нали, в крайна сметка хардуера е един и същ, а равно разликата е софтуера, нали, отгоре, където е културата, образованието и така нататък. С което пък аз не съм съгласен. Не си ли? Що? Ами, не, в смисъл мислиш, че си биологично, че си еволюирал много спрямо... Ами не, мисля, че... не съм съгласен с детайлите. Смисъл, в принцип, естествено, че съм съгласен. Нали, все пак не съм, не мисля, че земята е на 4000 години. Нали. Нали, спецификата, която тук според мен е важна, е, че динамиката на физическото, което е било преди 10 000 години, е генерирала много по-различни индивиди, с които следва да борави тая култура, неща и така нататък. Най-малко заради базови неща, като диета, взаимодействия, обстановка, инструменти и прочее и така нататък. Тоест, човека, въпреки че ще изглежда като някой с диагоналка на Витушка, нали, той ще е най-вероятно доста по-различно същество. Тук даже подозирам, че пълно диетата би играла много по-голяма роля върху това по какъв начин ще борави с информация,
колко адекватен ще е в той да възприема социални взаимодействия. Да. А тези неща знаем, че не се предават само посредством, нали, вертикална трансмисия, нали, с ДНК и прочее. Такъв тип натрупвания може да се случват и в много по-къси периоди, нали, посредством, нали, посредством такива промени, които са от едно поколение към друго. Тоест, въпреки че, нали, като ДНК ще отидеш, ще видиш, че е много сходно, всъщност дори физическото ще има изменения, които, нали, не може да ги хванеме като изменения, просто защото нямаме достъп до човек, който вземе при 4000 години. Примерно. Това съм съгласен до... Но... Много пърне, примерно... Как си изхранва едно... Каква храна приема детето, когато е много малко. Това е много важно, нали, за, за интелектуалното му развитие. И нали, това преди 10 хиляди години има определено проблеми с изхранването. Не, най-вероятно са били много прости. Да, да, също какво, на какъв тип информация му даде, защото детето, нали, аз по моите тази деца ги гледам как израстват, така много внимателно, нали, гледам. И те са гъби и попиват това, което дадеш, попиват. Нали, самият начина колко бързо детето научава някакви много, много абстрактни неща и такива фундаментални, примерно езика, нали, да борави с това, което около него се ориентира, е невероятно. Тоест и средата, в която слагаш едно човешко същество, определя. Но има, нали, неща, които са фундаментални, които не се променят много. Примерно, с колко хора можеш да познаваш, колко, нали, физиологията, как се фокусираш, къде ти е вниманието, нали? Да. Примерно, на какво обръщаш внимание. Това са неща, тоест, които са... Core функционалност. Да, core функционалност има, които са доста базови, които в момента са доста неадаптирани към сегашната... Значи, раната не прави само борбата, ми прави комуникацията. Много прави раната мозъка. Има едно от error handling theory, което много ми хареса, скоро слушах пак в някакъв подкаст. Така всъщност е термина и това е по какъв начин боравиме с грешката. Защото, нали, еволюционно всъщност има байс към един тип грешка. Нали, има два типа грешка. Едното да видиш сигнал, където няма сигнал, другото да не видиш сигнал там, където има сигнал. И тип едно и тип две грешка. И ние имаме байс към грешката да не видиш сигнал там, където има сигнал. Тоест да си мислиш, че има... Не, обратното. Да си мислиш, че има нещо там, където няма. Нали, обяснението е много просто. И има, ако се чудиш дали има тигър в храстите, по-добре се оплаши и избягай. И така ще оцелееш и си направиш деца. Много по-евтина грешка. Да, много по-евтина грешка. И това нещо е вложено, вродено и много така изпечено в човешката психика и в момента го виждаме като някакви всякакви паранои, тревоги, защото изведнъж има много повече информация, ти виждаш там някакви неща се случват, параноясваш. Конспирации, да. И много, много се използва и се възползват от такъв, от този бая, за да манипулират хората. Да. А между другото, точно комуникацията има голяма роля тук, специално за справянето, не само с тези грешки, ами някакси за създаването на общности, в които е възможно това ускорение на собствената траектория на комуникация. Не, дори преди балони, защото то всичко е балони в крайна сметка. Има ли език, значи има ли език, балони. Така, това е езика. Ние през езика интерпретираме реалността и създаваме нашия свят, нали, света, в който живеем. Нали, буквално света, а не физиката на нещата. И от тази гледна точка, нали, ние без тази комуникация няма как да споделяме общ свят. Нали, и то комплексен свят, грубо казвам. Свят, в който комуникацията може да има някаква роля. И реално тези 200 човека, за които ти казваш, в началото са били даже много по-малко, ми се струва, даже 200. Но те няма как да нарастват и няма как да създадем в един момент някакви общества от по милиарди 400, без да не е съответната комуникация. Слой, да, без да има някакъв информационен слой. Тоест, тая комуникация е била ключова, нали? Тя е, нали, кой еволюция има с цивилизациите. Нали? Реално, затова ускорението на комуникацията е ускорение на цивилизацията и обратно. Тоест, по никакъв начин, нали, не ми е важна физиологията. Даже и храната не бих казал, че тя, разбира се, опора. Нали, хубаво е това, защото тя осигурява ускорение, безспорно ускорение. Но, нали, тя е част по-скоро пак от цивилизация, защото диетата е цивилизационно понятие. Нали, смисъл, само на цивилизация може да има диета. Очевидно взаимодейства. Да, нали, това е аргумент. Да. И цивилизацията всъщност разчита на тази комуникация. Въпросът е, че в момента ускорението е такова, че нашата физиология ни издържа, според мен вече. Тоест, нали, освен тези грешки и прочие и така, може би мозъка ни е единствената част, която
все още припланва с някаква скорост, с скоростта на кабелите в интернета, нали, под земята и под нея. Но това е единственият ни орган, който може да се конкурира дори на малко с тази скорост. Която... Да, но тук, както ти добави неврони преди малко, че нали, имаш физика, имаш и култура. Културата не става. Според мен абсолютно културата също не издържа на фона на това, което е в момента. В смисъл, и това е нашата адаптация, която ни е позволява преди, нали, да менажираме точно това взаимодействие в по-големи групи. Нали, съответно да не се избиваме, нали, късме 201 човека вече нагоре. Нали. А сега в момента тук просто по същия начин, по който правото не настига достатъчно бързо, за да може, нали, да урегулира неща, този регулиращ механизъм на културата не помага. Значи само в първия път, това между другото ето и нещо ново, което ние го преживяхме, нали, шахме горе на най-същата възраст, което преживяхме, наборе. Е, че минахме, видяхме как минахме от режим на информационен излишък в режим на информационен, пардон, брат, недостиг в излишък. Нали, аз си спомням, когато още вече пуших цигари и отидах си купувам вестник. Купувах си вестник и кутия цигари. Дайте смятай колко скоро и отдавна било. Е, скоро беше. Да. Чак пък. И в този режим, горе-долу, тогава още всички поемаха най-същи. Нямаше толкова много интернет имаше, беше на обама модем и правеше не изпълням си. И всички поемаха горе-долу една и съща информация, така че имахме съгласие за така много-много малка резолюция света, която ни заобикаля. Той не отговаря на реалността, но нали, той е достатъчно такова базово хай-левел, синхронизирано и ние живеем в един и същ свят. Сега вече не е така, защото сега има толкова много, толкова богата информация и тя е, нали, ти е сервирана от всякакви вид и алгоритмично и чисто социална селекция, че всеки може съвсем спокойно да бъде наситен от информация без да се споделя с другия. Нали. И там спора с хората си стана много интересен, нали, защото ти не спори за факти, ти спори за реалност. Нали, защото ти си даш сметка, че говори с един човек, с който си живееш в един същ град, в една и съща среда, и всъщност той вижда абсолютно нещо тотално различно, и това е нещо ново. И това, примерно, още трябва да се учим как се борави с това. Не бих казал реално, са ми светове. Да, но същото е, да, просто философския термин. Нали, просто наистина това са различни светове. Но това с комуникацията, всъщност, което позволява да се съберем и което в крайна сметка, когато се пренасити, не разединява и почваме да се разбягваме, нали, води до една невъзможност аз да комуникирам в един момент. Не просто пасивно не мога. Дори има две неща, в където се проваля комуникацията, когато е толкова богата. От една страна, активно, аз не мога да се отговоря на имейлите. Нали, в един момент или на месенджера. Просто активно не мога да участвам в комуникация. Нали, в един момент, в един момент ми трябва хора, които да го правят. Или ако може изкуствените. Нали, тук идва този момент. Нали. Да, нали, ние ще дойдем там, където сме тръгнали. Да. Но от една страна се провалям в активната комуникация. Тоест аз не мога просто да си обслужа комуникационните връзки, които съм по някакъв начин инициирал или някой е инициирал към мен. И второ, аз не мога да се оправя като пасивен консуматор на информация, защото в момента имам един събирам новини, аз имам там 1500 новини от днеска, които ми са, макар че само от 5 сайта. Те са най-същото. Това е междуто иронията и голям парадокс. И сега, коя да прочита първо? Тоест аз и пасивно не мога да консумирам тая, пък не мога и активно да участвам. И реално най-накрая, нали, наистина се превръща не просто шупена комуникация, ами тя се превръща вече в нещо съвсем различно според мен. Нали, това вече не е комуникация. Нали, това е нещо като ступор, информационен ступор. Нали, аз не знам какво да направя. И в общи линии интертеймънт е единственото, което мога да си позволя. Ме забавлявам, пускам, нали, някакво клипче и то просто на облъчване, защото сега в момента ми е интересно. Пускаш клипче и си даваш сметка след 2 часа и половина, че от час и половина гледаш дашкам видеа от руски. Дашкам видеа в YouTube, нали, защото ти дава още едно също. И си изгледал, примерно, 60 катастрофи за час и половина. Да, и това бих го нарекал аз, комуникационна хипноза. Нали, ние в момента, това е моята теза в общи линии за сега, за това, че ние се намираме в комуникационна хипноза. И всъщност всички изкуствен интелект буквално също може да я поддържа много добре, нали, даже доста ефективно, но социалните мрежи и всичките тези платформи, нали, така се наричат, нали, за споделяне уж, което между другото е много хубава концепция, чисто философски е доста любопитно това споделяне, но то става спирал, има излезе на български език, спиралът на споделянето е една интересна книга. Също превърна се в нещо много, много притеснително това споделяне, но реално ние сме в хипноза. Нали, уж комуникираме, а всъщност такова нещо вече, даже губим способността си, според мен,
да, на, комплексното, на комплексната му комуникация, която е продукт на някаква цивилизационна тенденция за развитие на обществата. Не. Даже бих добавил едно нещо. Според мен, защото ние продължаваме да говорим за комуникация, реално всичко, което тук що ти показа, е съдържание, не е комуникация. По начин, по който аз го дефинирам, това е конкретно съдържание. Нещото, към което ти си пристрастен, е, нали, е някакъв набор от неща, които тебе те интересуват и съответно ти ги получаваш през някаква социална медия, през някакви сайтове, през някакви неща и т.н. Нещо, което ти ангажира вниманието, е някакво съдържание, което изисква твоето внимание да отидеш и да го видиш. Икономика така на вниманието. Докато комуникацията, принцип, по начин, по който аз си го превеждам, и сега ще ви кажа защо така си го представям, е все пак нещо, където има активни участници от, нали, и от едното, и от другото звено, нали, които се опитат да влязат в някакво взаимодействие. Това взаимодействие, в общия случай, на мене ми е много трудно да си го представя, даже да е само текстово. Примерно, на мене комуникацията по начин, по който я водиме във вас в момента, е качествено нещо по-различно от текстова комуникация. Аз като си пиша по чат с някой, за мен това е толкова функционално, не просто въпрос на организация и така нататък, отколкото на реална комуникация. В смисъл, всяко нещо, пиемо, което ти ми казваш, асоциирано с лицето ти, с всичките му пасиви, нали, не ме разбирате грешно, нали, или на Никола и така нататък, с, нали, различните микрожестове, неща и т.н., не ме ми носи, да го кажем така, да се каже, нали, то само по себе си има повече бендуит, отколкото глупостите, които казвам в момента. Нали. То има толкова повече информация, контекст и допълнително ме кара мен да се чувствам по конкретен начин в, в това взаимодействие, че за мен това е единството нещо, което мога да оприлича на комуникация. Другите неща са някакви други начинания, нали, или съдържанието си е съдържание, писането там в чатове си е някакво друго нещо, но то не е заменка за, за комуникация. Според мен е, не мога да нарека друго нещо комуникация, дори и скайп чат. Би го поставил по друго, малко по-различно. Ти много хубаво каза за бендуита и всъщност въпросът е какво искаш да постигнеш с даден сетинг, не? Защото ти кажеш, да, писането в чата не е год. Друго, не е год. Обаче, ако трябва да се разберете за някакъв час и време и да или не, функционално е, да, много, много по-ефикасно е да си напишеш нещо в чата, отколкото да пратиш мейл, да се обадиш по телефона и така. Ако пък целта е да разберете нещо, да построите нещо, брейнсторминг сесия, нали, тогава е много хубаво да сме на едно място да, да се видим. Ако, ако целта е да се сближите с цел да станете семейство, тогава е много хубаво да сте в, една, в едно помещение. Помага. Нали? Да, помага. Не, че не, че не е невъзможно. Веднъж. Не, че не е невъзможно дистанция, но по-хубаво е да сте на едно място. Сега по COVID много добре го видяхме, защото нали, там изведнъж избухнаха всичките хибридни схеми. Там Zoom, аз преподавах 2 години на да, ремоут, те студентите влизат там в Zoom, съдат с път, аз им, в един момент не си искаш да имам някакво устройство, не пускам ток, такива да, да видят дали са будни. Милграм. В момента да, в момента мога да, мога да, да, да вода лекции от колелото, защото си сложих на колелото телефона, така че да, да ме снима. И слушалката и мога да карам колело и да влизам в Zoom срещия яко континент, което е супер яко. Няколко континент. Буквално правил съм го. С видео. Да. Ема, моля, говориш, ще се задъхаш? Или ти си толкова добър, че не ти не... Аз си внимателно. Лекичко караш. Не е да се засилвам с колкото мога, нали, да се запъхта. Не, внимателно. Просто се прием. Да. Така че да, то не е въпрос на, на оптимизация. Но да, да седиш в едно помещение с хората си е топ. От друга страна... Да може да се събереш в една Zoom среща с хора, които са на, точно на, на три континента и нали, да, да, да имате, може би не е толкова богата, богата експириенс, колкото сега, но, но, но за сметка на това, че тия хора могат да се съберат там, също е доста, доста ново и това е нещо, което още не знаем точно как да го, да го ползваме. Те хората се понаучиха, между другото, в началото на COVID беше супер нелепо. Нали? Помня всички там някакви влизат, по, влизат голи, влизат по бастун, някакви животни, кучета, влизаше едно видео, някакъв влиза в съд, така Zoom среща, нали, където ще го съдат и те всички са някакъв такива прости казуси и те са
много подсъдими, нали, съдията ги върти. И един влиза и хендъл му под лицето му пише Buttfucker 3000. И това съдята откача. Имаше един друг... Трябва да го преименува. Гледайте го супер смешно, защото той не разбира естество. Дали? Не е създател, че така, такъв му е хендъл. Но беше много смешно. Имаше едно друго с един адвокат, който влезна с... Къде ги гледаш тия работи? Източник интернет. Стримване на съдебни процеси. Да. Другото много забавно беше с един адвокат, който по някаква причина си беше включил един филтър на едно коте. И то не знаеш, тъй филтър следва мимиките и жестовете. И не можеше да го изключи, така беше много тъжен. Котото е много тъж. Да. Ваша чест, не мога, не знам как, нали, тя внучката ми нещо е пипала тук, наистина, тъждо кота, да, беше много готино това, така че да, имаш такива, но сега вече хората са понучили. Адвокатски похвати, трикове връзка. Ясна работа. Но виж сега, аз ако се върна на комуникацията всъщност, и това, което и Любо каза, и ти го подеде, е, че наистина, може би, на твоя къл, една съвсем бърза работна дефиниция, че комуникацията е размяна на някаква информация, която бих добавил е полезна за някой от двете страни. Сега това може и да не го добавя. Един трябва да произведе, друг трябва да консумира. Това е някаква, модела на Шан. Може и да има и взаимно, т.е. и обратно. Нали? Двете страни да влизат в двете роли, нали? Така, което е обикновено двустранна комуникация. Нали? Не е заповед, отиди там, мини, не е светофар червен, което също е комуникация. Нали? Ти казва спри. Нали? Имаш, давате информация, казвате нещо и регулира тази ситуация. Така че то си е административен акт. Така. Но идеята е, че освен тази комуникация, освен тази част, която е функционална да я нарека, и тя е чисто информационна, нали, която месенджера го прави идеално. Нали, комуникацията има един социален елемент, който е силно емоционален, бих казал физиологичен. Това, за което, нали, си казахме, че не се е променило толкова дълго време. И то е сърцето на комуникация. Обикновено хората говорят глупости. Ние правим само това в нашия подкат. Нали, и също част от жанра. Никаква функционалност няма в това, което правим. А да не говоря за философията, нали, която пък е, нали, майката се трака. Нали, всъщност там функционалност. Всичко е въпрос Дерида. Четахме го преди известно време. Там функционалност няма. Той, ако искаше, трябваше да си направи, нали, 100 страници текст в 3 изречения. Ако може и код. Нали, ако може и на Python. Нали, ще да е най-добре, защото тогава ще да е функционалност топ. Но всъщност ние четем книги, влизаме в контакт, да говорим с някакви глупости. Именно заради тази окраска, тази пернатост на комуникацията, в която, нали, пернатост, ние виждаме, както и ти каза, всякакви дребни мимики, жестове и неща, които цивилизацията е, как да кажа, укрутила, направила една пътина върху тях, ние ги разбираме, ние, как да кажа, живеем през тях, това е нашия свят. И всъщност това ни създава много по-голяма общност, отколкото функционалността. Примерно, ако с тебе се разберем с месенджера, ела тук в 3 часа да се видим, за да ти предаме ни пари, защото ние с тебе това основно правим, се предаваме пари един друг. Но, нали, това е супер, обаче най-вероятно следващата втората седмица, защо ме запри, няма да спрем, но ако е само това, няма да можем да го продължим дълго време. Тоест, това, което скрепва общността и е прави, нали, през комуникацията устойчива във времето, не е функционалността на комуникацията, а нейната емоционална страна, която между другото също силно се експлоатира в момента. Нали? Както има економика на вниманието, сега има економика на емоциите. Не се води така концепция за това, че всъщност ние трябва да експлоатираме не толкова внимание, вече не ми интересува вниманието, което има някаква рефлексивност, някакъв фокус, някаква пред такава аналитичност, която може да се реализира в критичност едва ли не, но, нали, вниманието вече се оказва даже опасно за тази скорост на комуникацията, в която, нали, в момента работим. И затова е най-добре да вкараме емоцията, защото тя е изключително бърза, нали? Тия реакции на амигдала и всякакви други, нали, древни части на мозъка, тя е изключително мощна, не ти позволява нищо друго да правиш, освен това, което аз натисна като копче, е много, как да кажа, много е добра за един поток. Шорткът към вниманието. Да, да. Няма нужда от вече внимание. Целя се по-надълбоко в емоцията. Нали, и тази емоция, нали, всъщност, която ние успяваме, как да кажа, да окрутим на нашата скорост, когато, нали, говорим с жестове, мимики и така нататък, вкарваме емоцията, но тя е човешка, сега се превръща в технологичен наркотик, който, нали, ни го инжектират, и ние ставаме гневни тълпи в социалните мрежи, които, нали, реагираме страшно, нали, на живот и смърт, сега този пост трябва да го споделя или трябва да кажа в коментар. Или нещо. Трябва да се възмута колко да. Съм разгневен от него и трябва да споделя на всички, което всички, на практика го усилва. Да. Аз говоря, през това минава част от аргумента за това, което казах по-рано. В смисъл, единственото място, което според мен все още
има заявка за, за нормална комуникация, по начин, по който е човешка комуникация, не функционална и така нататък, или перформативна, примерно, комуникация, защото до голяма степен социални медии аз ги възприемам като да, има комуникация, но е някаква перформанс за цялото перформанс. Нещо. То и другото е, че става по-то става перформанс. Докато, докато тук има опция, мисля, може да се сбиеме сега с приятел. Е, няма, не сме на гръба живи. Аз наистина съм на ръба вече. Вече качвам, обаче, нали, все пак има близостта, нали, тук като е, нали, не, няма тук някакъв екран помежду ни, нали, където да стоиме такова само да те видя, нали, съответно виждам го и някакси все още не сме се сбили. Може да се случи, ама някакси има някакви, някаква такава доза спирачки и има някакъв паралелен канал на комуникация, който получаваме, това, което имах преди с невербална комуникация, с изразни средства, нали, на цяло и с, с тон, ако щеш и така нататък, с скоростта на говорене и прочее. Не дай си Боже. Дали, тези неща много играят в и нещата, които ще кажем, нали, защото аз пак мога да кажа, искам му щупа главата на Стоян Ставро, обаче стоя тук и някакси съм, и май нямам щупа главата на Стоян Ставро, нали, и съответно ще, това ще изчезне от портфолиото с неща, които ще искам да му кажа. И това за мен е щупено прямо в този тип социална комуникация през медии, че някакси това бива отделено и няма заменка за него. Или поне аз не разбирам как би могло да се генерира заменка за това нещо, така че да стане по-здравословна тая комуникация. Мен това ми е, това ме бъгва най-много, като говорим за Facebook, там прочее, Discord, Reddit, 4chan и прочее, това... SSPulse. Не, от една страна може би си прав, от друга страна може би е цивилизът такова проблем на поколенията. Тоест, аз не знам моите деца, примерно, дали ще го усещат това така или дали ще усещат това, което се случва в чата като напълно, напълно окей, и ще получават цялата нужна информация от това. И това е реален въпрос, не знам как ще отговоря. Това, примерно, сега знам за по-малите тинейджерите сега, примерно, пият много по-малко. И имам една теория, която си моя теория. Къркат по-малко. Аз помня, като бях по тинейджер, и ако не, ако не изпиеш 3 литра алкохол за вечерта, не си излезнал. Сега почти не къркат. Моята теория за това е, че става въпрос за свалката, защото едно време трябваше поне 1 литър, за да имаш да събереш смелостта да погледнеш момиче. Камо ли да се поговори с нея. Сега няма нужда, защото сега точно като има тази дистанция и сега в чата онлайн всичко е ясно, нали, там пратил си един патладжан, след това втори патладжан и след това, след това една ръчичка. Спектограми сега се комуникира, естествено. И нещата са стават ясни. Патладжаните не са, добре да знам. Примерно. Това е добро. Сърце с патладжан. Да, сърце с патладжан, примерно. Минало е това смущение, не ти трябва алкохол, не ти трябва чак толкова кураж и после всичко е ясно, нали? Когато тръката на първата любов вече е нищо. Всъщност е първия патладжан. Но виж, има нещо позитивно, защото кръкът много по-малко. Сега пият Red Bull, чето доста. Да, пият много енергии и напитки, които между другото показват точно това ускорение. И те трябваш енергия, за да се включиш в тази скорост. Четко между другото за това малко. Да. Малко on the side за e-спортовете, които са електронните игри. И те сега надминаха като награда в най-известните турнаменти на електронни игри. Надминаха Wimbledon. Като бюджет и като награда. Тоест, са много-много популярни. И съответно имат проблеми с допинг. Както всеки спорт, което доскоро нямаше, но изведнъж се усетиха, че там има проблеми с допинг. Само че проблемите с допинга са фундаментално различни. Защото ако в спорта допинга е да издържиш малко повече време, и електронните игри е да можеш да реагираш за малко по-малко време. Примерно, и резултата е, че те атлетите там се друсат с някакви невероятни субстанции. Сега са почнали да контролират. Да, и са почнали да контролират за това. Но, да. А това, което неща, каза, да, неща, за, мен, аз го чух и в епизода, който беше, нали, на края за дезинформацията. Нали, оптимистичният вариант, че всъщност, нали, тези неща ще ги преодолеем, въпрос на поколение. Но забележи, че всъщност нито една от старите форми на комуникация не е изчезнала. Аз знам някой да пише писма на ръка. Примерно. Много, много, между това аз чета някакви книги така исторически, нали, там
разказват и виждаш, нали, как някой пише писма и примерно са внимавали почерка да е красив. Нали, аз даже някак си завиждам, защото аз като пиша, пише на ръка и не мога да се просто не мога да се прочита това, което съм написал. Да. В този контекст бих ти препоръчал като експеримент. Аз едно от любимите ми неща да правя примерно е да пиша картички за Коледа. И първият път, като го правих примерно преди 5-6 години. На ръка. То, на ръка. Тоест, защото аз не искам да напиша весела Коледа, XO, XO, да, Лубо, ти трябва да помислиш за точно като човека, е, трябва да е писъмце, нали, трябва да е нещо. Това между другото на мене ми достави скандално количество удоволствие. Това е много френско, там в Франция си е така традиция и всеки го прави, там си е такова... Терапевтично си е даже, да. И по Коледа всеки пише картички на всички хора, които ви... Това искам да кажа, че всъщност, нали, устната комуникация, писмената комуникация, дигиталната комуникация, нали, сега, крайно време да вкараме изкуствения интелект в разговор, дето уж трябваше основно за него, но тези комуникации реално, как да кажа, едната не отменя другата. Единствено, това, което според мен новите поколения могат да направят, е да интегрират, нали, новата форма на комуникация, но трябва да постигне някакъв баланс. И според мен, не бих казал, че проблема ще реши самоценност, просто те ще кажат, че това няма проблем, а по-скоро няма да има проблем, защото те ще успеят да намерят, между ти го каза това също, ние ще го пуснем този епизод, те ще намерят начин, с който да се справят с дезинформация, да речем. Или с това, че имам 200 човека, които ми пращат имейли, на които не мога да отговоря в момента, сега за един час не мога да. И как ще намерят обаче този проблем, защото, нали, за да балансираш, нали, това трябва да ти е... това трябва ти да го направиш някакси отговорно, но тъй като ти това не мога да го направиш лично и го делегираш на някакъв изкуствен интелект, примерно, който да ти подреди и да ти каже... Това, нали, е обещанието са... сега. Да, обещанието, нали така. Нали, той просто да ми селектира тази цялата комуникация и да ми каже, нали, аджеба, подреди той и отговори, другите няма значение, другите са спам. Не само те води и да води вместо тебе. Така. И аз ще отговоря, само ми дай, задай ми промптове. Нали, както задавам промптове да правя някакви рисунки, и аз съм автор на рисунка, по същия начин може аз знам промптове, отговори тук, и напиши съдебно решение, аз съм съдия. Сега промптове, той. Нали, имаш сега, даже първото използване на изкуствен интелект на GPT в българската администрация, някакъв кмет каза, че е написал някакво писмо до еди каква си администрация, защото го е мързяло. Да, промптнал и това е написал писмо. Точно за такива неща е супер добро. Да. Ама между другото, тук ти веднага скочи на инструмент, с който ще го направим, който може да е с инструмент, но примерно, ако се опитаме да си представим, защото мен ми хареса примера, който беше за интернет, че съответно нещата бяха много по-събрани, нали, с дайлап и така нататък, но ако си спомняте, нали, особено първите години, където почваше да има сайтове и прочие, по-възрастни хора почнаха също да лека по лека да пробват да ползват интернет и така нататък. И те бяха абсолютно неадеквати в това те да могат да навигират сайтове с някакви фейк адс или примерно с бутони в банери, които всъщност не са истински бутони и така нататък. И те просто нямаше шанс да го разберат. Мисля, ти мога го обясняваш, но просто не се получава. Докато хората, нали, които са израснали с това нещо, този тях беше очевидно, без да трябва някой да им го обяснява или каквото иде. То си беше много очевидно. Е, това е много готин пример, като интуиция е в някакъв смисъл, че, нали, ти знаеш, че влизаш в това. Това очевидно е някакъв булшит сайт и не трябва да бараме това нещо. Очевидно, да, това, не е сайта, където, линк. Да, това е сайта, където си свариш торента, много добре си спомням. Който целият сайт навсякъде мигат бутони download. И ти някакси интуитивно знаеш, че не е. Точно извадно къде така кликнеш, да. Да, защото ти знаеш, че там ще има линк, защото иначе този сайт няма да работи. Всъщност той разчита, че много хора ще се объркат, обаче не може да изцяло булшит. Тоест трябва да има това, трябва което да има, ти търсиш. Да. Но това нямаше как да се обясни на човек. Да. Да. Точно така. И според мен, нали, възможно е това, което ние се проваляме в момента като приоритизация. Нали, ти ако си израснал в ситуация на наистина преливаща информация, безкрайно много нотификейшени, нали, една броя неща, ти просто да може да го навигираш това по-добре. Тая приоритизация, която ние се опитваме да интелектуализираме, за да кажем, окей, сега от тия 1607 статии, които съм извадил, дай да си направя категоризация, която да си я подреда, за да почне да ги чета по начин на важността на. Те може би после няма го правят по този начин, защото ще са. Не, то ще е автоматично, директно да, ще знаят, да, кое да си действа, защото са преплували през това море на информацията от малки. Но и много големите притеснения всъщност ще дали някога. Защото не знам вие дали сте чели, аз съм чел, даже не мога да се представя как съм го чел това, бях 8-ми клас или кога бях, Война и мир.
Защото това нещо... Да, е, това беше издължително. Аз бях така хуманитарна паралелка, но няма значение, да, но има много хора, които са чели на наша възраст дори, а по-големи от нас също, които са чели Война и мир, да речем. Айде, да не давам други... И, това е книга, която според мен нито един момент младеж не може. Тя правят антологии, извадки. Има ли хора, които могат... А, не е баш така, защото тя те захапа и ти става много интересно. И много конкретно да Война и мир, между конкретно Война и мир е една идея по-тегло за четене, признавам. Да. Но това не значи, че дълга форма текстове са нечетими. Просто, нали, все пак... Дълга форма сложни текстове и бавни Game текстове. Game of Thrones на хартия. Бавни текстове. Да, смисъл... Аз не съм учел, но имам много хора. Познавам, има един приятел от Франция, който го изчете в колата си. В интерес на истината, дещо фентази, дали ти да, е... Фентази. Да, фентази. Да, и те наистина там под 1000 и нещо страници просто няма. И те са с дългите описания, как си трябва, нали, пък какво е там на полето, пък еди къде си, пък кой поправи. Възможно да интегрира такъв жанр, бавен. Но е много по... В тая бърза, нали, трябва все пак да апелира все пак към интересите на хората, които искат да го четат в момента. Примерно, нали, дали ще е на Мартин или някой от останалите, които в момента пишат такъв long form, нали, трябва да захване нещо, което в момента е интересно на хората, които си го купят. Имаш доста автори, които в момента го правят. Смисъл... По 1000 и нагоре. Повече, това изглежда да. Просто, да. Това е едно от най-големите притеснения, нали, за това бавното четене и бавния фокус. Нали, това, което нали, всъщност поточната информация. Нали, информацията, която в платформите за социалните мрежи... Аналитичните текстове не мога да твърда също. Не знам как работи с аналитични текстове. В смисъл с нон-фикшн като цяло аз го усещам по себе си, че в момента градивно ми е по-трудно да чета, отколкото преди дълги текстове, особено философия, между другото. В момента, в който трябва да прочета нещо, където някой да ми обясни епилон Даниел Денен, вече не мога да го чета. Нали, смисъл, той като почна да ми обясни в 170 страници какво не е нещо, за което искам, за което иска да говори, и съм такъв, знаеш какво? Що си не... Мисля, просто не мога. Няма време. Намериш едно YouTube видео, в което ти го преразказват за 20 минути. Просто. Е, това са резюметата. Да. И то въпрос е, нали, каква е наистина стоеността, която придава допълнителния текст. Нали, прямо при фикшн, там е очевидно, нали, каква е стоеността. Нали, тя е естетическа, нали, удовлетворение има и така нататък. При аналитични текстове, нали, трябва вследствие на начина, по който е написано това нещо, да разбереш нещо по-добре. Ако някой може също нещо, нали, да ти го предаде наистина в тъпо YouTube видео за минута и половина, и ми... Okay. Това е фер. Жуто за филмите. Бенемин, нали, точно това му беше голямото на критиката към изобщо към филмовата индустрия, че тя уби книгите. Ето, между другото, ние пропусна ги филмите малко, но има, нали, те са може би по-малка крачка. По-малка крачка. Не са, защото са визуално, това е супер много. Абсолютно. И всъщност една книга, нали, която трябва да четеш 3 дена, нали, мога да я видиш за 1 час. Нали, смисъл, изведнъж това е много голямо ускорението в пътя. Да. Така че, нали, наистина променя много нещата в това отношение. Добре, изкуственият интелект, дайте да отидем в тази тема, защото аз имам видео, което искам да я пусна. Нали, тук даже го сложим много по-нататък. Чакай малко, не е сега момента. Да. Въпросът е, нали, дали изкуственият интелект мога да направи някаква работа тук, всъщност, да свърши нещо смислено. Или всъщност той просто ще продължи тези процеси и ще ги докара до някакъв абсурд. Редукция от абсурдум на комуникацията ще превърне в някаква смешка на комуникацията, някаква грешка на комуникацията, или всъщност може да реши някакви проблеми. Какво мислите за... Ева, слушаме сега, той е и четворката на ChatGPT и така нататък. Има ли в него обещание, че ще успеем да се справим, нали, и ще останем хора, нали, благодарение на изкуствения интелект в тая комуникация? Има вариант. В един момент всеки си говори с неговия асистент и всички тия рутинните неща, нали, за които стана дума, които нали, не е да седнем тук да си кажем много важното нещо, защото искаме точно сме тук в този състав и си говорим за това нещо, а всичките останали неща, как се разбирахме, нали, да, в колко часа ще бъде, ама сега ще сега времето, можеш, какво ще е времето, как да стигнем. Всичко това най-вероятно след някоя друга година няма да го правим директно, ами ще... посредника ще е въпросния асистент, нали, който ще е базира на някои от тези модели. И това е едното от обещанията. Другото, между другото, загаднахме също е с синтеза. Това вече работи впечатляващо. Примерно. И то работи от демото в момента на GPT, защото не трябва да забравяме, че това, което си играем в момента, е демото. То не е точно продъкшена, ми е, нали, един вид, вижте какво може тия технологии. Да.
едното от нещата, което, което работи, може да му кажеш, дай ми синтез всичко, което се е случило последните 10 години в някоя сфера на науката. И това нещо ще ти направи, ще извади... Ще извади резюме на всичките научни статии на това, което те интересува. Между това прецизно. Е много добро. Много е добро. Много е добро. И всякакъв такъв синтез, и това е, нали, едно от така по... скучните, но реални неща, за които много бързо ще почне да се ползва. И това е GPT-4 в момента, което е мултимодално, което значи, ще може да, да анализира картинки заедно с текст, т.е. документи с таблици вътре, с графики, с снимки. И там, и ти ще можеш да му кажеш, кажи ми какво пише в тази, в този документ, или му зададеш конкретен въпрос. При нас скоро с една приятелка върх, която джвакат един, един въпрос, който имат някакви, някакви репорти от лекари за някакви клинични изследвания, ако не се лъжа. И те са за всякакви неща, всякакви неща са, са в тия клинични изследвания. Тя ги интересува дали пациента, който, нали, е изследван в момента, който участва в това изследване, дали е бременна жена или не. Нали, то, то е малко странично от това, за което се говори. Има много текст и някъде вътре пише дали е бременна жена или не. И това нещо го джвакат с чупи, не знам колко десетки, стотици човеко часове на едно високо квалифициран труд, някакви модели па пускат отгоре. Това нещо 4 би трябвало да може да го, да го реши с най-просто задаваш въпрос, има ли бременна жена или не, с промпт. Нали, сега едно те питам тебе, ти и допускам, че ти си прочел документа, разбрал си го и може да ми отговориш на това. Тоест с разбиране ще четат, не ще четат, но и също така ще наблюдават. Тоест те могат да направят такъв анализ на някаква ситуация. Примерно ако има една камера, която вижда една катастрофа, може да, може да каже какво се е случило и кой е виновен. Е, кой е виновен, може би... Кой е нарушил правилата? Да, айде, да не е виновен, айде. Това вината е по-сложна, но кой е нарушил правилата? Ти тествал ли си го мъжа за стояне? Кое? Тествал ли си спирано да ти направи синопсис на... Не, четири, защото нали... Да. То четири още не, да. Ано... не са го отворили. Да ти направи синопсис на, на някакъв текст. На текст, по-скоро... Първо съм го за книга на философия, беше много интересно какво мисли за някой философ. А, ама това е малко по-общ, по-общ въпрос. Да. Аз съм тествал с... беше за, за някакво ревю на, на, на филм. И съответно исках просто да видя, нали, да ми извади основните точки, които са от ревюто. Нали, до, до какви изводи стига. Аз съм го прочел ревюто. Пускам го, нали, там. И то вади ти 5 точки. Перфект. No. Точно... Ама point. Какво точно му казваш? Какъв е проблем? Какво го задаваш? Какво? Дай ми на, на, в 5 булета ми направи синопсис на синопсис, който филм или резюме. Да. Или филм, да. Или съответно на ревюто, защото аз в случая исках конкретно ревюиращия, защото той си е изложил някакви тези. Има си ключови неща, които ги засяга отново и отново в различни части на това. Не го раздарил по абзаци. Смисъл... сложно е, в смисъл, една част от аргумента му е в края, друга част, нали, е била в началото и съответно той фаща и добре го синтезира в никакъв случай. А това на мен е, за да го синтезирам по този начин, аз първо ще го прочета текста, след това да си направя бележки, след това да си го извада, за да го синтезирам по същия начин, да, съм го смисъл качествено. Да. Това го направи за 12 секунди. Аз съм правил обратно, между другото. Казал съм книгата, която е, сега искам да ми направиш точно такова ревю. Включва това, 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 акцентирай върху това, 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 моля, направи го дълго или колко си. И ми дава, нали, нещо, което някак път си измисля, да е. Лечи се, че сега не мога го използваш на готово, но да, трябва да, да редактираш някак. Да, прави точно някакви пълни глупости говори, да ми става, да ги хващаш, но ти просто трябва да ги хванеш, да ги редактираш, да ги изтриеш, да ги замениш, защото примерно кажа, че за мен Стоян Ставра е написал една книга, той има издателство в не знам някакви издателства си ги измисли и към време малко стара. Да, измисля си, научи стати, автори си измислят, той идентификатори си измислят. Секретът си измисля, да. Е толкова добър, че не мога го фанеш, как много, много умело така владее нещата. Това между другото е доста фундаментално, че този тип технологии, всъщност те са, те симулират, идеята, че това е една симулация на това, което е видял. Тоест ти си му дал всичките данни на света, буквално това е тест. Дали всичкия текст, 45 терабайта текст беше за GPT-3, сега не знам колко е 4, че там има и картинки. И дал си му всичкия текст на света и неговата задача е да ти да произведе текст, който най-много прилича на този текст, на нещо, което е видял. Но най-много прилича, значи точно това. Значи ще направя нещо, което много прилича. Тоест ако е нещо, което е дженерик, нали, което е примерно да направи резюме или да опише дадена ситуация, ще се справи. Обаче, ако нещо прецизно,
както примерно научна литература, ще направи точно това. Ще направи нещо, което прилича. Той ще ти каже, да. Ама ще излъже много, много, много умело. Нали? Ще трудно захваща. Направих ето експеримент, ето ги резултатите, виша таблицата, ще генерира една таблица. Значи, симулант. Ще каже, базирал съм се на Джонс yeah. и Бинштайн. Да, известното е проучване. Ти гледаш, няма такава статия, на такива хора, да, няма. Да. Точно ще се направи една супер бутафорна симулация, но много, да, много убедителна. Което, между другото, имаше един модел, забрах как се кажеш, който беше точно за генериране на научни статии. Те бързо спряха демото, да, защото казах, че това... На кой беше, бе? На... И пак не е, пак голям language модел. Е, имаше една много, много добра статия, точно докато говориш, просто ми просветна, където беше, мисля, че на Тед Чан, където, мисля, заглавието беше, че, нали, този тип модели, какво беше, generate a bad JPG of the internet. Mm-hmm. И следно, просто цялото нещо е като много, много компресирана и с ниска резолюция версия на това, което е реалната информация. И прямо в тия примери, където имаш някаква научна информация, те не са просто лаици. Нали? Те са някакво много усреднено basic знание. И съответно, ти ако си експерт, нали? Да. Може да го хванеш това нещо, да, ако не си експерт, не можеш. Обясни ми квантова физика и той ще ти го обясни. Ще го обясни, да, ще и сега да кажеш, да, ма това не е така. Да. И то е. Веднага се променя. Не, променя се. Аз като да кажа нещо, не е, викам, тук не е вярно. Понякога спори. Ама, да, но ако му кажеш какво да направи, изпълнителен е. В смисъл, ако кажеш спори с мене, но ако му кажеш, примерно, тук обаче промени нещо и го прави и си променя позицията, включително на нея, ако решиш да му накажеш. Но ако го питаш отново ще каже първото. Мисля, не е в рамките на същия наратив. Тук важното е да си да забравяме, нали, че това е, какво е всъщност нещото. Че това е един инструмент, нали, което, нали, един модел, който пак който симулира това, което е прочел и който ще каже как ще произведе текст, който най-много се доближава до това, което е... Да, което ще е най-убедителен от външна гледна точка. Но целта му по-скоро, нали, да... Трябва да мислим как това нещо може да се ползва като инструмент и, нали, как ще ни направи, в какви случаи може да бъде полезно и да достави стойност и в какви неща, защото, нали, в момента има, то е много интересен хайп около това, нали, аз го гледам, много интересен, защото от една страна, нали, има едни хора, които за пръв път почва да си играят с изкуствените интелект. Той не съществува вчера. Нали? Модели има от години, нали, които са част от живота ни, просто не си даваме сметка. Но тук е друго, нали? Защото тук ти можеш директно да си говори с него, то ти връща. И съответно има един хайп. Има един чисто лингвистичен момент, не само, че си говориш с него, ами че начинът, по който го описваме, предполага интелект. Тоест, ти не можеш да говориш за тази технология без да използваш думи, които са от... Не, ние проектираме такъв интелект. Да, не проектираме, обаче не можеш да използваш други думи. Сега ще ти трябва да кажеш, то знае, то твърди, то си мисли, че аз му казах, то ми отговори. Тоест, то ми спори. Да, то спори с мен. Тоест, това предполага интелект. Сега, ние знаем каква е технологията, какво представлява, но ти не можеш да говориш за нея без да предполага интелект. И другото е, че има част от нещата, които прави много добре, ако някой човек ги прави, ти ще имаш много уважение към него. Примерно, ако сега аз те питам нещо и ти извадиш един лист хартия и ми развиеш едни формули и тук начертаеш една диаграма, една тригонометрия, ще кажа, бех то някакъв бемт инженера и почнем да слушам, ще кажа, той всичко знае, не? Ти си, ти си гуруто, продължавай. Не? Това е една машина, всяка машина го прави. Нали? Тамагочето ти прави такива сметки постоянно. Вече не съм го хранил. Да прочетеш един текст бързо. Примерно, ако ти дам една статия, ти фърлиш. Аз имам такива колеги, които могат за няколко секунди могат да прочитат 4 страници и да разберат. И това е много респект. Та технология. Те са AI. В смисъл, просто сега е момента да действаш. Нали, те са сред нас. Разобличи ги. Да, това е нещо, което може да направи много добре. Но други неща, примерно, нали, да внимателно, детално да предаде някаква сложна тема с внимание към детайлото, не е направено за това нещо. Може ти напише научна статия, може ти напише. Другото, напише поезия, примерно. Това е много, също е много интересно. И това не ни карах водени там в този дебат за AI, който си е стендинг дебата, нали, което прави човек и кое не. И то винаги е едно и също, защото винаги излиза някаква технология и едни казват, ле, ето това става човек като нас, и едни други казват, ама
Това не е, виж, може да ти преведе текст, ама може ли да напише соната и сега изведнъж идва следващата технология и това пише така поезия, дето ти никога не може да напише. А това не профанизира ли до някаква степен това нещо? Защото ето си да речем, наистина и Mid Journey да речем, прави невероятни нали, неща. Също направо, няма как да не кажеш вау, като видиш нали, някакви промпти, какви неща прави. Нали, в смисъл, оказва се, че някакви изкуства, за които хората са дали егати парите, нали? В смисъл. Ми те се правят за секунди, нали? Да. От това наистина, изкуствен. И това наистина някакси не просто девалвира те. Де не знам, или пък не ги девалвира, но за мен лично аз честно казано ще се замисля следващия път, когато си купувам една книга за книга, една картина за 1500 лева. Нали, при условие, че... Картината не си купиш, защото изглежда хубаво, ще си купиш, защото нещо значи. Нали? То да, това е изкуството с малко и с голямо и. Нали? За един месец нали, абонамент на Midjourney ще направя 500 нали, разновидности на тази. В смисъл, уникални неща. Смисъл, и това винаги е било така и с другите скокове в комуникацията, нали, защото те демократизират някакъв инструмент, който е бил достъпен само за, както библиите, да речем, са станали 40 изведнъж или 100. Нали, демократизират, профанизират го и най-накрая, може би отнемат и нещо изключително важно, което е било разглеждано като ценност. То в един момент става нали, именно поради това огромно вече насищане с него и това, че всеки има контрол върху него. Нали, изведнъж това става вече как ти кажеш, било много важно хората едно време да пишат сонети, ама вече те е изкуственият интелект го прави, значи това не е най-важно за коста на човека. Тоест, това прехвърляне към изкуственият интелект на такива неща, които ти казваш като чекбоксове, нали, това. Всъщност това отнема много неща от човек. И аз нали, наистина се чудя в един момент какво ще остане. Като всичките чекбокове ги. Аз би се притеснявам за капацитета на хората да правят изкуство с голямо и. Нали, изкуство. Което не е да прави нещо, нещо сръчно. Ами нещо новото и да хванеш това, което вибрира, което никой друг не го е хванал до момента и да го пресъздадеш чрез някаква вид съдържание. GPT-5 ще го направи. Може. Айде да видим. Нали, това е следващия фронтир, нали, следващата граница. Да тоест, смяташ, че има някакви граници изкуствения интелект. Кои са тези граници? Къде му са граници? Тоест, той може да стои, нали, някой обвинява, че изкуствения интелект точно той е синтезатор, нали, трансформатор и така натък, но не е генератор. Той не може да бъде. Не може да движи напред. Не, това ще бъде според мен с сегашните технологии. Много бързо ще почне да генерира. Еми ще стане, защото те ще почне да се ползва за, примерно, да генерира планове. Дай ми генерирай ми план за нещо. Много ми интересно се инвеститорите как ще почне да го ползват. Примерно, кажи ми къде да инвестирам. Когато две организации, които са в конкуренция за един пазар, почнат да използват такива технологии. Те тия технологии в един момент ще се усе, че са конкуренция една с друга. Това също е много интересно. Не, но това е по-така по-далечно. Използването като инструмент, примерно, много неща вече почват да се покриват. Най-вече прототипиране. Всяко прототипиране ще стана вече много лесно. Примерно да мислиш нещо как да го нарисуваш и едно лого да направиш. Казваш му на това нещо, генерирай ми картинки и ти дават някакви идеи. Някакъв текст, нещо, някаква идея, как да кажеш, говориш си с него и то е безплатно да ти даде някакви идеи, да те захрани, да произведе нещо, което ти после да редактираш. Аз вече като пиша някакви доклади или деливърбали, не пиша текст от нулата, си играя с демото и му казвам, е това е идеята, 300 думи, после минавам, почиствам, редактирам и так, вече така ще се пише. Това не е, това, има ли нещо оригинално в това? Тоест, нали, примерно, мога да измисли нов закон във физиката? Открий, нали, сега, за как ще обединим? Това е, нали, как да, нали, двете теории за микро и макро света във физиката да ги обединим? Частично съм съгласен с тебе, но не изцяло, защото всъщност има места, където може изкуственият интелект да е откривател според мен. Може да си го представиш това нещо, защото ние в момента разполагаме с огромно количество също данни, включая примерно в Life Sciences и така нататък, които просто нали, някой не е стигнал до това да върже точките, да каже съответно, сега да кажем това лекарство, което влияе върху този сет. Точно. То влияе върху друго. Да, и съответно тук мисля, че има поле за изява. Са това, което ти казваш е малко по-различно и е повече свързано с... Нали, някаква концептуализация. Теория, нова теория да измислиш, това е малко по-трудно. Това, което ти кажеш, абсолютно така. Да. Имаш толкова всички тия данни, намери вътре нещо, което ние сме изпуснали. Да, защото в Midjourney нали, вече създава и сте изкуствени лица нали, на хора, които никога не са съществували. Това е много време. Нали, това вече е създаване реално на нови, нали, макар че са синтези някакви. Може ли да създаде, примерно, изведнъж актьори, които никога, може и това, нали, които никога не са съществували, но актьор. Сега може ли да създаде нов философ, да речем?
Кант 2.0. Нали, ма който няма нищо общо. Анти-Кант 3.0. Примерно, може да се даде, нали, ето, концептуално. Да, концептуално да измисли човек, който да има опрени тези и да влезе примерно в дискусия, като да отиде в нашия подкаст и да почнем да спорим с него. Според мен, дори сегашното състояние може да генерира колкото да. Лакан иска. Да, да, но ще е комбинация от някакви, няма да е радикално нов философ. Или ще е радикално. Само не е нов Адорно. В смисъл на всичките други може. Съгласен съм. Да, и в този смисъл, нали, защото ако той може да имитира, нали, изцяло нова личност, така да се каже, с нейните специфики, нали, включително концептуализация на света и прочее, тази комуникация вече наистина не просто ще проектираме, наистина ще е много силна фасада на интелект. Ако искаш да, го, да се забавляваш дори с сегашните дема, да. Мен това, което много, много така ми хареса, е да карам го нещо да ми напише и после го казвам, сега кажи ми го, ама все едно Доналд Тръмп ми го казва. Да. Или все едно от Буковски ти го казва. Или в стила на Стария Завет. И ама това съществуващи лично. Всякаква тема може ти разкаже с стила на Стария Завет и да правя майндбол. С стила на Стария Завет ми съм правил, това ще е яко. Ама какво се сетиш? Не, всеки автор, всеки, което му е известно. Не, всеки стил може да. Но това са неща, които вече съществуват. Това съм съгласен. Въпросът е да измисли нов стил, така, който не е примерно комбинация на Кант и, да речем, нали, Адорно. Нали, смисъл от това, то е силно в, нали, наистина, имитацията на един стил и в комбинацията на стил. Но дали е възможно да направи нещо, така да се каже, екс нихили. Не може да го направи. Това може би и хората не могат да го направят. Точно това ще ти кажа, че според мен тук предаваме и прекалено много доверие на стойността, съответно на човешкия интелект. Не, защото... това е инструмент. Той не има това идеята. Там няма да даде стойност. Много други места. Но пеймо, конкретно в тия примери, според мен, те са различни примери от теоретични рамки, пеймо за физика и така нататък. Тия примери, където, нали, е въпрос на стил, нали, на стил на писане, стил на говорене, рисуване и прочее. В тези неща аз съм малко агностичен дали в крайна сметка не са постижими тези нови стилове, които, да кажем, ето, аз отивам и почвам да рисувам по някакъв конкретен начин, дали просто това не е в крайна сметка някаква комбинация от впечатления, които съм изградил посредством моя естествен интелект, който се е натренирал на света около него, където те изцяло репликируем с правилното насочване, нали, към, нали, референции, които генерират точно това. Мисля, не съм сигурен, че това, което аз ще направя, ще е гениално или съответно аз съм гениалната версия на мен. Нали, не, гениалната версия на тебе ще направи нещо гениално, но повечето хора, които могат да рисуват, не правят нещо гениално. Както повечето хора, които могат да пишат, няма да направят гениален роман или да създадат гениален сценарий, нали, има нещо. Да. Ама да, точно това, дали искам, примерно, в Айнщайн, да речем, ще се появили по някакъв новия Айнщайн 2.0, или той просто е версия на Айнщайн. Не, но може да изджурка всички данни, както казват. Да. От някой сателит, дет събира по 1 терабайт на ден и нещо там да намери. Да, дето, да. Или на милисекунда, да. Да. Добър работи на терен. В смисъл с факти, с факти за всичко. Да. Верифицира се. Чакай тук, това ми е интересно. Тоест, ти все пак си представяш, че примерно изкуството е имунизирано по някакъв начин от, нали, примерно брилянтния текстописец, примерно, не може да бъде дигитализиран по същия начин. Мисля, не мога да си представиш, че просто езика като инструмент също и нали, съответно, комбинациите от начин, по които нещо може да бъде опреличено, нали, така че да вземе понятие да ги покаже в някакъв текст. Пак без текст минаваме, очевидно, и изобразително изкуството е сходно. Не е все пак някакъв краен набор, който не изисква такава абстрактизация. В смисъл, според тебе, там има място за уникалното, за брилянтното, нали, за някакъв гений, а не е нещо, което може да го решим с достатъчно computation. За мен това е... За сега не виждам как ще стане, но приема, част от мен е приема, че това може да е следващата голяма граница, която, нали, пак ще впечатли хората аналогично. Представи си как в момента са впечатлени от големите езикови модели, си казват, вижте това нещо, какво може да прави. Преси сега една реалност след 10 на 15 години и 20, когато всички 5-6 езикови модели, даже не си даваме сметка, че те до каква степен са станали част от ежедневието, защото те ще станат част от ежедневието. Живееме си живота, както ще си го живеем след 20 години, и в един момент, ако
ако се измисли изкуствен интелект, който да може да, да направи такова изкуство с голямо и, нали, наистина нещо голямо, това ще бъде подобна, подобна граница. И може би това ще е, нали, Strong AI и, нали, General Artificial Intelligence по някакъв такъв начин. Нали, може да се твърди, че сме го достигнали, макар и че то винаги е една така, как на, на английски moving goalpost, нали, винаги летвата, летвата се отдалечава, нали, ние, ние ги гоним с някаква технология. Нали, почва там, можеше да победи Каспаров на шах. Това е Stronger AI. Това нещо, какво може, други казаха, ама това просто е много бърза математика. Нали, вижте, има други игри, гол никога няма да победи, защото там трябва под така, така система използваш, трябва повече атоми, отколкото са. Окей, добре, ще мисля една друга, друга система. Е, хубаво, да, играе играта, ама то е научено да играе играта. Това може ли да ми напише поезия като Хаджи Димитър на, на Ботев? Не може. Еми, всъщност оказа се, че след няколко години пък успя. И то не само успя, ами, ами шашна всички. Не си бяха няколко години, нали? Така, че... Между другото, рисунките на, на Mid Journey има, има, има една трансгресивност в тях, честно казано. А, може би точно, защото прави, нали, опа, ги синтезира и мърджва такива различни неща, но, но някак се разпознаваеми. Не знам защо, но има някакъв стил в тях, който, нали, да, има различни, много различни стилове, но, но честно казано, като че ли усещам някакъв пат, защото аз веднъж се направих заради презика и правото, нали, иконки, сега на един месец, се направих 4000 иконки, нали, по всякакви теми, за да мога да си славам, нали, на, защото ние излизаме веднъж седмично, два пъти с някаква статия и по различни теми си направих. И, и усетих, защото аз правих много интензивно но време, с, дълго с Midjourney или с Midjourney, да. Да, с сплетен аккаунт, нали, да, почна да, да, сите. И, и, и усетих, нали, и вече сега, ако ми дадеш две, е, сигурно ще ме излъжи, но, но, но имам чувство, че мога да ги, може и това да е много лъжовно чувство. Много зависи промпта, защото... Може да зависи, да, защото, но, но гледах и, нали, там такива може съседи. Може необрания промпт, в смисъл, който не ти е рамкиран в, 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 в някаква посока. Някакъв стил, да, да, да си вкарал стил. Осъредненото да ти е по-различимо. Да, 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 и изглежда трансгресивно, някакси леко чудовищно. Всяки хора, които създават, нали, те хора, нали, тази долина на странността, нали, да, да, хем са много, колко са добри. Виж, това е нещо, и, има нещо. И модел, то в момента най-вероятно се тренира по-следващия, който да, ще е с, а, с 10 пъти по-голям, да, по-голямо пространство. И, нали, и ще имат пръсти, да, ще имат пръсти, да. Така че това е нещо, което ще... Не, не, не разчитай, че, да, че няма да стане работа, че то не се случва. А това лицо ви го подготвя да, за, за една друга област, в която дали ще, дали ще свърши изкуственият интелект, айде добра за работа, финал, или религия. За финал да го, а, да ми го сега ли? Да, защото е един... Ами дай да го пустим. Какво каза ти? Тук, кажи тук, репликата. Е, какво беше такава? Моля апаратната да покаже видеото. Абе, верно, апаратната показва видеото. Да, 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 да. Тържото е скандално. Виж как гледат хората, това мен не е учудва. Те въобще не обръщат внимание. Да, абсолютно, да, това за тях е нещо съвсем нормално. Между другото, на масата има някаква Дифенбахия, не знам дали забелязате, не знам защо. Това си нещо напълно нормално, човек, за тях. Така интегрирано е в този ритуал, който се, да, казва, чак се Аарти. А, да, аз не мога да ритуал Аарти в Индия. Какъв смисъл, защото този робот е струват 100 000 долари, който, който ползват. Ами, всъщност той има едно проучване на един Холи Уотър, според тази статия, която аз гледам, откъдето взех този филм, т.е. това клипче кратко, нали, че всъщност как, тъй като има голям проблем с, с персонала в тези храмове, нали, вкарват роботи. Които това, да заместят, тебе, които изглежда оптимизация. Това, това са пазарни сили са, на, са направили. Това, това не, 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 да, разбирам. Дали някой, някой рекламира робота или някакъв пазар, пазарен процес, пазарен който процес. Не мога да намерят един индиец, който да... Един човек, който да, да го фърля. Да, особено в Индия, казваш. Ми гледай, сега ще зачита няколко неща, защото това са извадки от едно интервю, в което са правени с този Холи Уотърс, нали, изследовател в The Conversation. Холи Уотърс. Ами, добре, така го прочетеш. Но виж, но виж сега, това не само прави роботите привлекателни заместители на намаляващите свещеничества, заместители, но също така обяснява нарастващата му потреба в ежедневен контекст. Хората ги използва, защото никой не се притеснява, че роботът ще сгреши и те често са по-добри от нищо, когато по-добри от нищо, когато възможност за ритуално изпълнение са ограничени. Тогава съвременната роботика може да се почувства като особен вид културен парадокс, където най-добрият вид религия е тази, която в крайна сметка изобщо не включва хората. Но, защото... Това е прекалено абстрактно. Защото всъщност, нали, ето един чекбокс, за който си говорихме от многото, нали, религиозните практики, така да се каже. Да. Нали, смисъл, странно, аз, нали, с тебе, когато си говорихме и когато преди разговора, за мен беше странно да, да ти е учител.
примерно, включително, примерно, по бойни изкуства. Ма що не? Нали, учител, в крайна сметка, стоим има хора, които тренират как да пазиш диета и да намалиш теглоци. Може би хората ще свикнат с това, нали, да са ти учители, някакви асистенти, които са изцяло, нали, някакъв модел на комуникация. Но дали, нали, в крайна сметка, религиозните практики може да са някаква граница. Или както виждате тези хора, които съвсем нормално са възприемали робот, който, нали, изглежда тотално неадекватно в божеството, да речем, на шесторъката Шива, там повече ръце беше. Нали, и изведнъж, нали, казваме, че религията е това, което ти казваш. Нали, сега го казваме, но всъщност това е просто моментно, нали, че религията е някаква граница. Възможно ли не сте някаква религия, която да се хранва изцяло от такива роботизирани практики, включително комуникационни модели? Аз мога отида да го пътам, искам да получа просвещение. Тоест, според мен, предвид религиозните текстове колко са абстрактни, това трябва да пробваме и с напиши даже GPT-3, да, или напиши една литургия. Но, литургия. Нещо друго, което сега, мисля, че ония ден и вчера, това е доста интересно, Google пуснаха нещо, което се казва Palmy, което е интерфейс между техния езиков модел и роботи. Тоест, и там идеята е, че всеки производител на робот може да го ползва това нещо и ти също ползваш езиковия модел, за да комуникираш с робота. Което, нали, да, пресиш тази технология, нали, която те разбира и разбира какво искаш. Само че, нали, вместо да му кажеш, нарисувай ми картинка с жаба и патица, от другата страна имаш един робот и ти му кажеш какво да направи. И той го прави. Независимо с робота какво може, нали, ако е да отиде някъде, отива някъде, ако да ти размаха свеща, нали, комуникираш, инструктираш робота. И цялата, нали, целият слой, който са от инструкция в движение на ръка, който може да е супер трудно. Това е просто математиката, която е за как се движи, нали, ръката и къде. Ако имаш три лакътя и къде е края на тази конструкция, три лакътя, някакво много скандал. Да, скандална. И това нещо, сега вече има услуга на Google, която идеята е всеки да може да я ползва и да си закачи робота към един такъв модел, с който си говориш, което е мега. Може да закачиш някой бок така на някой робот. Който е генериран изцяло, нали? Рубок. Ето аз съм. Новата аз съм точка. GPT-3 сега. Синтез направим. Ужас. Ужас. Момчета. Крайно време. Ако сега не приключим, няма кога. Видяхме роботската ръка как прави там някакви много мистични неща. Мисля, че това няма да го топнеме. Имаш и по-добра? Не, не се знаех си. Знаех си, че нямаш по-то. Няма в интернет това. Имам по-добро, ама че нямам къде ми е телефона. Чакай, сега ще пусна. Еми не е зле. Джики. Та палатка кичек ли е? Гумена палатка. А, гумена палатка. Колко милиони са вкарали това? Добре, не. Васко жабата няма ли да има? Между другото е много добра. Много е добра, сега ще виж, то цялото. Ай, това е брилянтно. Панаира. Стара панаира. Да. Е, това е науката, човек, за кого работи. Смисъл. Е, това е скандално просто, няма. Добре, Жоро, заставям те да убиеш това нещо веднага. Така че, може роботния апокалипс да има. Да изглежда по друг различен начин, не така както си го представя. Ами всъщност е много по-зле, отколкото очаквах. Нали? няма надежда за бъдещето. Много по-зле, отколкото очаквах. Никола, шай ти благодаря, че ни гостува, но вследствие на това, което ни подаде, просто повече няма да стъпиш в този студио. А няма да е. Това не е окей. Ужас. Както и да е. Да. Освен да благодарим на нашите зрители или слушатели, че бяха с нас днес. Между другото, това най-вероятно за подкаста ще е особено трудно за слушане, защото практически щяхте да имате само гумена палатка в подкаста си. Но, да, няма ли видеото?
е в подкаста. Нали? А, да, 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 аудиото на аудиото. В видеото, да. В видеото, да. Да, ще сложим линкове на Богато в описанието. Също така, ако искате съответно да захождаме други теми, които на вас са ви интересни, или съответно да коментирате неща, които сме обсъждали до момента, може да го направите в нашата Facebook страница RATIO.BG. Имаме също така формичка в нашия сайт, в RATIO.BG сайта ни, и естествено в нашия Discord канал. Също така, ако решите да ни подкрепите под една или друга по-капиталистическа форма, можете да го направите на RATIO.BG/support. Благодаря, че бяхте с нас, и гумена палатка, и до следващия път.